Търсите ли подкрепа за тялото си при онкологични или автоимунни терапии? Необходимо ли ви е средство, което да намали страничните ефекти от лечението и да пречисти организма ви от натрупаните токсини? Представяме ви Cellular Anti-Cancer Liquid от Grevia – веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Този иновативен сироп стимулира производството на антитела и поддържа имунната система в готовност. Продуктът поддържа здравословните нива на белите кръвни клетки, регулира функциите на черния дроб, намалява болката и възпаленията, помага на организма да остане силен по време на химио- и лъчетерапия и е безценен помощник при автоимунни заболявания и вируси. Дайте на тялото си нужния ресурс за възстановяване и защита. Поръчайте Cellular Anti-Cancer Liquid от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашето по-леко възстановяване и жизненост.